Сега започваме с разговор в студиото по темата с новите такси за смет. Колкото повече изхвърляме, толкова повече ще плащаме. На практика революция в събирането на смет и таксуването. Нов начин на изчисляване. Наш гост в момента е Силвия Георгиева, председател на Сдружението на общините в България. Имаме онлайн връзка с нея. Здравейте, госпожо Георгиева. Здравейте. Бързам да ви попитам първият и най-важен въпрос за нашите зрители. Ще има ли увеличение на такса смет по новия начин на изчисляване? Аз не бих тръгнала в разговора в тази посока дали и колко ще има увеличение на таксата смет, когато преминем към новия начин на изчисляване, тъй като изчисляването ще бъде различно за всеки град и за всяко населено място, според това каква основа ще избере съответния общински съвет, за да прави тези изчисления. Въпросът е изключително сложен и многопластов, за да го свеждаме до едно изречение с колко ще се увеличи таксата смет. Също така бих искала да репликирам на вашето въведение революция в изчисляването на такса смет. Не, това не е революция. Това е модел, който държавите в Европа прилагат повече от 40 години. Няма да правим нищо ново, няма да откриваме топлата вода, просто ще дадем възможност на хората да плащат толкова, колкото изхвърлят. Как ще се изчислява новата ставка, новата такса смет? Кой ще изчислява, кой колко изхвърля? Ще имаме отделни кофи за боклук? Закона за местните данъци и такси е законодателната уредба, която казва на общините и на държавните институции как да уредят това изчисляване. Основите, които са записани в Закона за местните данъци и такси, по които ние общините ще изчисляваме, са заложени в него още от 2017 година. Неколкократно влизането им в сила беше отлагано по различни причини и сега вече предстои реалното изчисляване да започне от 1 януари 2025 година. Ще можем да изчисляваме по три начина. Единия е като продаваме на домакинствата индивидуални торби, в които те да слагат отпадъка само от общата си кофа. Втория начин е изчисляването чрез контейнери и третия начин е на човек от домакинство. Тук искам да направя едно много важно уточнение. Изчисляването на такса битови отпадъци на количество е неразривно свързано с ефективното и повсеместно въвеждане на разделното събиране. Сега гражданите виждат по улиците цветните контейнери, повечето от тях ги подценяват, виждат около тях много често, че са струпани и други битови отпадъци, а не само хартия, картон или стъкло, и повечето от гражданите не ги ползват. Организациите, които отговарят за цветните контейнери, не правят широки информационни кампании, които да учат хората да събират разделно. А всъщност какво означава да изчисляваме на количество? Означава всеки в домакинството си да събере отделно хартията, пластмасата, стъклото и метала и да ги изхвърли в цветните кофи. Домакинството ще плаща само за това, което остане в общата му кофа. Тоест, таксата битови отпадъци ще бъде изчислявана само за отпадъка, който ние оставяме извън цветните контейнери. Само да обясним нещо конкретно. За отпадъка, който ще плащаме, тоест битовия отпадък на домакинство, означава, че всяко домакинство ще има отделна кофа пред блока, зачислена към него. Точно така. Има различни варианти. В доста общини вече има пилотни проекти, доста общини в България. И всъщност тук изчисляването на таксата е истинска проява на местното самоуправление, защото всяка община ще реши индивидуално, според своите географски, социално-економически особености, първо коя основа да избере и второ дали да не направи различни изчисления за различните си райони. Например, ако една община има големи райони с еднофамилни къщи и курортен район, тя може да избере различен начин за изчисляване на курортната част от своята територия и различен начин за еднофамилните. За еднофамилните сгради има различни варианти, които вече се тестват в различни райони на Столична община и в Свиленград. Това са наистина индивидуалните кофи с чип или с ключ. Всяко домакинство получава такава кофа. Тя е достъпна
Тя може да се достъпва само от домакинството, заключена е с ключ или с чип. Сметосъбиращата техника на общината е оборудвана с теглилки и може да тегли количеството, изхвърлено от съответното домакинство. Какво означава това за големите жилищни блокове, например? В един блок живеят 50 семейства. Ще има 50 кофи с 50 чипа ли? Не, за многофамилните жилищни сгради има различни решения, които се прилагат и в други държави. Тестват се в момента и също в Столична община и в Свиленград. Това са така наречените зелени острови. Всеки блок има заградено пространство близо до блока, в което са контейнерите на блока, включително и тези за разделно събиране. Този зелен остров е заключен и отново се достъпва с ключ или с чип само от живеещите в блока, и те изхвърлят своите отпадъци само в това оградено пространство. Има и други решения, разбира се, които най-вероятно ще се ползват масово за многофамилните сгради. Това е изчисляването на ползвател на услугата в имота. Това означава, че се взема общото количество, което генерира дадена многофамилна жилищна сграда на годишна база, и се изчислява пропорционално на живеещите във всеки от самостоятелните обекти в сградата. Именно за това ще ползваме и данните, които ще ни предостави Националния статистически институт от преброяването на населението, тъй като те правят моментна снимка на това колко хора живеят във всяко домакинство. И така всяка община ще има тези три опции. Госпожо Георгиева, очакват ли се някакви глоби, някакви наказания за домакинствата, които не изпълняват по правилен начин препоръките за изхвърляне на бакулкани? Знаете ли, няма наказателно-административни разпоредби. Всъщност това е в България тази и екологична политика, каквато е въвеждането на принципа замърсителя плаща, се регулира единствено и само от един данъчен закон, който е Закона за местните данъци и такси. Закона за местните данъци и такси казва как да изчисляваме тази такса, но няма друго законодателство, което да урежда отговорността и на гражданите, и на бизнеса, и на държавата, и на общините. Защото въпросът, който зададохте, е много резонен. Към момента се възприема, че единствено общините в България са отговорни да поддържат чистотата на България. А всъщност отговорността е обща. Гражданите също трябва да бъдат дисциплинирани в разделното събиране тогава, когато се въведе таксата за мърсителя плаща. Защото колкото повече се разделя при източника, толкова по-малко ще се изхвърля в общите кофи, толкова по-ниска ще бъде таксата за съответното домакинство. Държавата, бизнеса, всеки има своята отговорност в тази верига, и в следващата една година ние, общините и Националното сдружение на общините, ще бъдем изключително активни в тази посока за подготовката, за въвеждането на този нов начин на изчисляване. Важно е да кажем, че не се променя само изчисляването на таксата, променя се целият начин, цялото отношение на обществото и държавата към начина, по който ние изхвърляме нашия отпадък и по който се отнасяме и към чистотата на обществените територии. Добре, защото благодаря ви. Трябва да приключваме. Благодаря ви много. Силвия Георгиева, председател на Сдружението на общините в България. Говорихме си за начина, по който ще се промени изчисляването на такса смет след нова, всъщност от 2025 година.